Здравейте! Това видео представя много лесна релефна плетка с интересна структура и нежна текстура. Тя е далечен роднина на тази плетка, видеото на която публикувах преди месеци. Общото са дългите протяжки между опакови бримки. Схемата е от 6 бримки и 6 реда, 3 от които са лицева плетка, а на мострата има и 3 допълнителни за симетрия и 2 крайни. В края на видеото ще обясня и особеностите на плетенето в кръг. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Тук плетем 3 опакови, 3, сваляме без изплитане, конецът е отпред. И повтаряме 3 опакови, 3 бримки, сваляме 3 опакови, 3 бримки, сваляме. Плетем така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Тук плетем 3 лицеви, 3 бримки, сваляме, конецът е отзад. 3 лицеви, 3 свалени, 3 лицеви, 3 свалени. Плетем така до края на реда. Трети ред от лицевата страна. От началото до края на реда плетем само лицево. Четвърти ред от опаковата страна. От началото до края на реда плетем само опаково. Пети ред от лицевата страна. Тук плетем 3 лицеви и идваме в тройката на свалените бримки. Тук първата изплитаме лицево, втората подхващаме тези протяжки, влизаме в бримката, намятаме и прикарваме бримката под тях. И една лицева. 4 лицеви. Минаваме под протяжката, изваждаме бримка и я промушаме под тях. Още веднъж показвам. И това е цялата сложност на тази плетка. В това подхващане на протяжките отдолу и сплитане заедно с бримката. Така плетем до края на реда. Основният мотив на плетката ни е готов. Остава да изплетем от опаковата страна 6 ред, където всички бримки плетем опаково. При плетене в кръг разликата е в редове 2, 4 и 6. На втори ред плетем 3 опакови и 3 свалени и конецът е отпред. А в четвърти и шести ред всички бримки плетем лицево. Тази семпла лаконична плетка с нежен релеф и красива текстура ще придаде луксозен вид на всяка дреха, изплетена с нея, и е идеален избор за всяка прежда и всички сезони. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно.
Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!